Кой е президента на България? Президента на България кой е? Аз ба. Как се казва президента на България? Кой е казал? Президента как се казва? Кой е на власт? Аз ба. Добре. Президента какъв е? Българин ли, циганин ли, турчин ли? Той бъде Катя. Какъв? Бразилия. Бразилец ли? Аналгин! Аналгин кажи, чиче. Актуализм. Аналгин! Актуализм. Аналгин! Не мога. Много такова. Я много Ламарина! Ламарина. Ламарина! Ламарина. Кърва, как е нещо? Пауза. Жак Блайк. Маме на бъжа. Мавче, ще пусне пари президента. Не, магаме. Що ли щеш? Много пари. Много пари. А колко искаш? Нищо не магаме. Кое е това сега? Какво ли искаш? Макарони. Какво искаш? Макарони. Макарончета? Чакай се, остави тия макарони. После ще ти дам. Кажи нещо за президента, ще ти изпратим там. Обърни се към камерата. Кажи му. Нахалай мен. Кажи му нещо. Кажи му Това нещо накара, за нахал. президента. Кажи му нещо. Нема. Кажи летиница. Не буди жана дашка, не ме наричи. Ами хубаво. Цигански и български, той разбира. Кажи нещо за президента сега за изборите. Ще гласуваш ли? Как глася друго тога ахалал. На кого ще гласуваш? Бойко Борисов или Георги Първанов? За кого? Как мало? Пари ще взимаш ли за гласуването? Не. Ако ти дадат пари, няма ли да вземеш? Не. Кажи летиница на Това не ме първо. Да. Кажи летиница на... Пари не щеш? Не. Така без пари ще гласуваш, така ли? Да. На когото си искаш. Да. Летиница на... Ти къде работиш? Аз не работил. Как така не работиш? Откъде се прехранваш? Тирики, миники, ял. Какво ти падне? Айде. Къде бързаш? Бързо, дете. На работа ли си? Бебето Айде. паче. Бебето.